Една от най-големите грешки, които хората правят, е да гледат на имота за живеене и на имота за инвестиция по един и същи начин. А всъщност това са две различни покупки. В единия случай ние си купуваме решение на личен проблем и покриваме човешка нужда. В другия случай търсим пазарна логика, доходност и възвръщаемост. Първо трябва да си зададем един въпрос. Купувам този имот, за да живея в него или за да ми носи доходност? И никога не си отговаряме с и двете. Не, че е невъзможно жилището да повиши стойността си и оттам да имате доходност, която разбира се е нереализирана, докато не решите да го продадете и съответно да си купите друго жилище, но това е по-скоро второстепенно и е като приятен бонус, а не всъщност целта, когато си купуваме жилище за живеене. Когато си купуваме дом, най-важното е да можем да си го позволим. Не повече от 30% от дохода за месечна вноска и поне 30% като самоучастие или първа вноска е добър ориентир, за да спазваме прилична финансова хигиена. Веднага след финансовия аспект, когато сме сигурни, че можем да си го позволим, идва и този на нуждите ни. Но не е важно да покрием само настоящите ни, а и да мислим в перспектива. Какво ще ни е нужно след години? При инвестирането в недвижим имот е много по-важно правилно да изчислим очакваната доходност върху инвестирания капитал, както и да преценим колко лесно ще бъде впоследствие да реализираме този имот на пазара, било то чрез отдаване под наем или препродажба. Най-важното е числата да показват, че всъщност това е добра инвестиция с добра възвръщаемост на фона на риска, който поемаме. Личните предпочитания не са важни изобщо. Затова, преди да си купиш имот, знай дали търсиш дом или инвестиция. Ако информацията ти беше полезна, подкрепи канала с един лайк и се абонирай за следващите стъпки към твоята финансова стабилност. А ако си готов да спрем с теорията и да създадем твой личен финансов план, очаквам те за консултация. Линкът е в описанието.